На първо място в десятката на спортно училище майор Атанас Узунов с 181 точки се нареди боксьорката Мелек Закифова с треньор Съби Събев. Тя е европейска шампионка за девойки до 16 години, носител на златен медал от Купа България и отлично първенство. Тя беше наградена от депутата Пламен Нунев. Тая година беше много успешна за мене. Станах европейска шампионка за момичета. До година ми предстои европейско първенство и мисля да се представя добре. Благодаря на ръководство на боксов клуб Русе, на учителите за доброто разбиране в учебния процес. Има още цели, които искам да изпълня. Световно и олимпийско злато. На второ място в анкетата се класира Николай Маринов от боксов клуб Локомотив с треньор Алексей Рипчев. В призовата тройка с 121 точки се нареди и състезателят по кану-каяк Стилиан Емануилов с треньор Ева Пашева. Той беше награден от участника на две олимпиади Мирослав Кирчев. В класацията четвърто място зае боксьорът Радослав Росенов. На пето се нареди тежкоатлетът Ангел Русев. Кануистът Теодор Ташков е шести, а състезателката по вдигане на тежести Виктория Станева е на седмата позиция. Борецът Християн Стефанов се класира на 8-мо място, на 9-тото е щангистката Цветелина Стоянова, а топ 10 допълниха Иван Пенчев и Мартин Колев, състезатели по кану-каяк. В анкетата са гласували 17 преподаватели по вид спорт и ръководство. Равносметката на училището за годината е общо спечелени 169 медала, от които от републикански първенства са 44 златни, 68 сребърни и 53 бронзови. От миналата година много по-добре, въпреки че миналата година имахме 4 европейски титли, но те бяха само от штангите. Сега виждате, че бокса малко така тръгва напред, което е радостно за нас като училище. Кану-каяка също надига глава вече и те имат медали от европейски първенства и класирания в световните първенства, което е много добро за нашето училище. Също и борбата от 3-4 години нямаха такива успехи. Тая година в лицето на Християн виждаме едно ново попълнение в българския национален отбор. Желанието на ръководството за следващата година е да се радва на добър прием, както и други традиционни спортове за Русе като баскетбол и волейбол да се борят за призовата десятка.